Няма съмнение, пролетта вече ни зарази със свежо настроение. Красотата, която изниква пред погледа ни, като че ли ни подсеща, че е наш ред да съживим кожата си с помощта на чисто нов, освежаващ режим. Зимното похапване далеч не допринася за красотата и свежестта на кожата ни. Когато то е съчетано с вятъра навън и сухия въздух вътре, резултатът не е особено очарователен. Кожата се изсушава и придобива уморен вид. Един от начините да поправим щетите върху кожата си от зимния сезон е ексфолирането. За целта дерматолозите препоръчват да се използва гликолова и салицилова киселина, които имат свойството да разграждат мъртвите клетки. Така уморената зимна кожа придобива свежест и блясък. Хубаво би било да заменим и някои от козметичните си продукти, като първото нещо, от което можем да започнем, е така наречения тежък крем. На негово място по-подходящо е да използваме леки увлажнители. Едно от първите неприятни явления, които забелязваме на кожата си, е бледият вид. Той не се дължи само на липса на слънчева светлина, но и на забавното кръвообращение вследствие на свиването на кръвоносните съдове от студеното време. Ето тук идва и незаменимата роля на спорта. Когато се натоварваме по време на упражнения, клетките ни се насищат с повече кислород, който допринася за премахването на токсините, предизвикващи възпалителни процеси. Може да изпробвате и така наречената йога за лице, като масажирате лицето по няколко минути на ден. Така може да се премахне подпухналия вид и да се възвърне блясъкът на кожата. Да не пропуснем да споменем и ролята на храната, която неминуемо се променя с идването на пролета. През зимните дни по-често посягаме към нишестените продукти, за да компенсираме намаленото производство на хормона на щастието – серотин. Зеленчуците, богати на витамин С, стимулират произвеждането на свеж колаген. Зелето, което има богато съдържание на сяра, спомага за прочистването на организма и възвръщането на жизнеността. Препоръчителна е също така консумацията на плодове, съдържащи антиоксиданти, както и сьомга и сардини, богати на омега-3 масни киселини. Те спомагат на кожата да се хидратира отвътре. В студиото вече е дерматологът доктор Росица Денчева от дерматологична клиника София. След дългата и мразовита зима е време да се погрижим за възстановяването на кожата си. Как да го направим най-добре, ще си говорим сега. Здравейте, доктор Денчева. Здравейте. Благодаря ви, че сте мой гост днес. Аз благодаря за поканата. Как ще коментирате видеото? Всъщност за няколко минутки се опита да каже изключително голяма информация, да предаде голяма информация, която е изключително важна. В смисъл, обхващаше както това как стандартно и основно да се погрижим за кожата след промяната на сезоните и затопляне на температурата, така и как да балансираме хранителния си режим, което вероятно е един от основните фактори, които винаги трябва да имаме предвид. Да. Така че имаше доста полезни съвети и много ценни неща в материала. С вашия колега в предишния разговор говорихме за това, че много жени решават да гладуват, за да отслабнат бързо. Как се отразява това на кожата им? На кожата със сигурност не се отразява благоприятно. Особено актуално е това наистина в този сезон, когато изведнъж след зимата се оказваме с някой друг килограм повече. Наистина много хора се впускат в едни доста уморителни диети, които за съжаление върху кожата се отразяват с отпускане, повяхване, загуба на тургор, поява на финни линийки и бръчки, което общо характеризираме като отпускане. Може би това, което трябва да знае всеки, който реши да се подложи на някакъв вид диета, няма значение какъв ще бъде типа и, е това, че трябва да държи витаминния баланс, антиоксидантите, които нормално се набавят най-вече с зеленчуци, плодове и някои други допълнителни храни, така че те не бива да липсват в диетата ни, независимо дали сме ограничили калорийния принос в организма. А по отношение на целулита, на стерите, които също се получават понякога при рязко отслабване или целулита от нездравословните храни през зимата, можем ли да ги подобрим по някакъв начин? Разбира се, можем да направим изключително много неща, които не са свързани с директни процедури, а само с промяна на ритъма на живот. Той е свързан както с храненето в много голяма степен, с корекция на храните към по-леки, повече витамини,
повече плодове и зеленчуци, от които да изобилства диетата ни, така и най-вече с режима на живот. Пролетта предполага към едно по-активно движение, повече време на открито и съответно консумация на по-малко енергийни храни, което съответно винаги се отразява върху целулита. Не винаги е достатъчно. За съжаление, целулита не е напълняване. То е една неприятна особеност на тъканите ни, в които се задържа, освен масни струпвания, имаме и много течности и допълнително изградени съединително-тъканни мозчета, които оформят така наречения целулит. И само храната, и само двигателния режим не са ни достатъчни, но това е едно добро начало, за да можем да променим структури, определени части от нашето тяло, да променим структурата и съответно на това да имаме доста по-добър вид, ако положим и още някои допълнителни усилия. И е възможно, полагайки всички усилия, които е необходимо, да се разделим напълно с целулита. Възможно е, но не става за винаги, за съжаление. В смисъл, че всяка година, след всеки неблагоприятен сезон, какъвто е зимния, при установяване на нов целулит е редно отново да се правят процедурите. За щастие обаче и индустрията, и медицинските познания вече ни водят към множество нови процедури и инжекционни, каквато е мезотерапията, и някои апаратни техники, с каквито изобилстват козметичните центрове, които дават възможност за пълно възстановяване на зоната с целулит. Доктор Денчева, знаете, тази зима беше много тежка за всички нас. Рекордно ниски бяха температурите. Дори ми направи впечатление, че в най-студените дни не се усеща като студ, буквално като щипане на кожата. Как влияе този студ? Уврежда ли кожата така на едно по-дълбоко ниво? Аз увреда не би го нарекла, по-скоро я променя и я поставя под изключително високи изисквания. Т.е. тя трябва да включи множество компенсаторни механизми, за да се запази здрава. Иначе за трайна увреда не бих казала, че става въпрос. По-скоро кожата се дехидратира изключително много, изсъхва в повърхността си. И то не само заради много ниските температури навън, а заради температурните амплитуди. Това беше споменато и в материала, че температурните амплитуди са тези, които атакуват изключително много кожата в зимния сезон. Топлината вътре, която е около 20-25 градуса, изведнъж излизането на минус 20, да речем, което е изключително голям стрес за кожата. 40 градуса амплитуда. Да. Изключително висока беше тази година и то не само, че имаше ниски температури, но те бяха за много дълъг период от време. Да. При което кожата ни наистина беше изложена на много въздействие и остава въпроса какво да правим след това, разбира се. Да, за да я възстановим. Да, защото ако човек достатъчно предвидливо е сменил козметичните си продукти в зимния сезон, пазил се доколкото е възможно и механично с шалове, шапки, той е успял до някаква степен да предпази от вредното въздействие, но винаги всяка кожа има нужда от допълнително въздействие. Това, което материалът спомена, беше ексфолиацията, която е важно да бъде направена в началото на топлия сезон, пролетния сезон по-скоро. Бихме ли могли сами с такъв пилинг маска да си ексфолираме кожата? Разбира се, че бихме могли. Колко често е добре да го правим? Принципно съвета е да не е по-често от веднъж седмично, особено при по-чувствителни кожи трябва много деликатно да се подбере продукта, тъй като понякога той може да увреди кожата вместо да й помогне. Така че човек трябва да е много внимателен при подбора на козметичния продукт, който използва в домашни условия. Но при по-мазни кожи, тези кожи, които не са чак толкова чувствителни, спокойно 2 или 3 пъти седмично може да се прави ексфолиация. Съответно има два типа продукти. Едните са пилинг кремовете, а другите са така наречените скръбове с малко по-зърнести, едри зърнести частички, които чисто механично, но и не само механично ексфолират мъртвите клетки от повърхността на кожата. И вече другото нещо, което идва като възможност, е това, което беше споменато, химическия пилинг с двете киселини, салицилова, гликола, макар че има и други киселини, които могат да се използват, които отстраняват мъртвите клетки всъщност от повърхността на кожата и я лишават от този по-блед, по-нездрав и леко лющещ се слой, който дава една степен на повехналост при външния вид на кожата. А можем ли сами да си изготвим вкъщи пилинг от някакви такива природни продукти? Има, разбира се, много растителни продукти, които биха могли да действат, но тъй като сами по себе си растителните продукти са доста биологично активни, човек трябва наистина да внимава с тях. Аз лично... Какви са рисковете?
посъветвала. Възможно е да е прекалено силен, да е прекалено дразнещ за конкретната кожа. Докато когато човек вземе готов продукт, той е предназначен за определен тип кожа. Ако човек знае, че има чувствителна кожа, той ще избере продукт за чувствителна кожа и избягва риска да нанесе някой продукт с прекалено силно въздействие, да речем тези, които съдържат в голяма концентрация витамин С, да речем, могат да се окажат дразнещи за чувствителната кожа. Разбира се, човек трябва да се запознае предварително с това какъв продукт за какъв тип кожа е подходящ. Има достатъчно много информация в тази посока. Чувала съм оплаквания и то нееднократно, че при жени, които са им запълнени поричките на кожата, при един такъв пилинг се възпаляват и се образуват така доста неприятни, приличащи на акне пъпки. Възможно ли е да се случи това? По принцип е възможно да се активира акне с началното нанасяне при първите една-две процедури активен химически пилинг. Това е естествен процес, който се случва много често при активно акне, но само при запушени пори, т.е. при липса на прояви на акне, преди самата манипулация е невъзможно. Най-вероятно или е имало допълнително механично въздействие в такива случаи, т.е. човек е манипулирал допълнително лицето си, или е имало и други допълнителни съставки в самата маска, да речем, която е използвана, или в пилинг крема. Да. Но иначе сам по себе си гликоловата киселина, която най-често се използва в домашните продукти, като част от активните продукти за приложение, не би могла да предизвика чак толкова силно дразнене. Добре, първа стъпка е ексфолиант. Според това дали е чувствителна кожата или не, зависи интензитета, с който да си го правим. След това ежедневно почистване. Нещо, което е изключително важно, като понякога се налага дори повече от една стъпка, т.е. махане на грима, ако човек ходи с тежък грим в ежедневието си, и след това почистване допълнително с продукт според типа кожа отново. Като може да се използва както по-мек продукт при по-чувствителните кожи, да речем мицеларен разтвор, който е най-подходящия за чувствителната кожа, така и измивен гел за една малко по-мазна, даже не за смесена, но за мазните кожи е подходяща гелообразната текстура. Така че почистването всъщност е основната стъпка, която се прави ежедневно. Може да се направи 2 пъти дневно, сутрин и вечер, ако кожата е прекалено мазна, прекалено склонна към запушване на порите, но в большинството от случаите при по-зрели жени, при момичетата е друг подхода, но при по-зрели жени веднъж дневно е абсолютно достатъчно почистването. За да не се пресуши кожата? За да не се пресуши кожата. Добре, а най-добрият вариант е първо да отстраним грима или да почистим лицето, дори да не използваме грим с тоалетно мляко и след това измиване, или? Ако не използваме грим, мицеларният разтвор е напълно достатъчен. В много случаи мицеларните разтвори са и дегримьори. В смисъл, така са създадени като продукти, че те махат и грима от кожата ни. Но тогава трябва да бъде двукратно или трикратно нанасянето на съответния продукт, докато човек, почиствайки, види чист памучен тампон, с който нанася продукта. Да. Тоест трябва малко по-упорито, не само просто едно забърсване и да решиме, че това е достатъчно, тъй като и грима, и замърсяването от околната среда се натрупва върху кожата ни, натрупва се в порите и би могло да доведе в бъдеще в формиране на комедони и всякакви други последици, които виждаме като ефект от живота в тази среда, в която ние сме. А тоника подходящ ли е за различните типове кожа или само за смесения тип и по-мазната? Предимно за смесения тип. Тоника за сухата и за чувствителна кожа е малко прекалено третиране, така че по-скоро за смесения и за мазния тип кожа е по-подходящ тоника. Макар че в този пролетен сезон в някои случаи кожата има нужда от допълнително активизиране на кръвообращението, което би могло да се случи и с един тоник. Разбира се, има специфични тоници. Има тоници, които са за подпомагане и светляването на кожата, когато се бориме с тъмните петна на кожата. Да. Има тоници, които допринасят към програмата за лечение на акне, но в стандартната си форма, стандартния тоник обикновено подобряват циркулацията на лицето и в някои случаи би могъл да бъде използван тогава, когато имаме едно повяхване и недобро кръвоснабдяване след зимния сезон. А сами ръчно да си правим масаж на лицето за по-добра циркулация, добре ли е? Добре. Добре, стига човек да знае, разбира се, какво прави. В смисъл, защото ако е лек, дискретен масаж, който е в областта на челото, бузите, брадичката, без да натиска определени точки човек, съвсем допустимо и действа много добре върху кръвоснабдяването на лицето. Отдолу нагоре ли е посоката? По принцип отдолу нагоре, по линия обратна на гравитацията.
начина по който действа гравитация. А при челото? От средата към периферията е с стандартните масажни линии. За да не си навредим все пак. За да не си навредим, за да не задълбочим бръчките, най-вече това са правилата, които се спазват най-вече от гледна точка на процеса на стареене и на отпускане на кожата, за да не го задълбочаваме с масажите, които правим. Хубаво ли е след като си почистим кожата, доктор Денчева, да я оставим малко да диша, без кремове, без всякакви мазила, или веднага трябва да нанесем крема? Хубаво е веднага да се нанесе крема, особено при по-сухите кожи, които всъщност страдат повече в този сезон и повече усещат ефекта, който е имала зимата върху тях. Е най-добре крема да се нанесе малко, да се нанесе бързо. То се получава едно усещане за обтягане, за което казват всичките ни пациенти, с които обсъждаме въпроса за сухата кожа. След почистване, което би могло да бъде последвано от обливане с чиста вода, което много хора предпочитат, но може да бъде и само почистване с измивния разтвор, е добре веднага след това да се постави крема. Ако оставим водата, студената, последната, с която сме си обляли лицето, да изсъхне на лицето ни, това гарантира ли ни, че сме хидратирали кожата? Не, напротив, тъкмо обратното прави. Дехидратира? Да, точно. Колко интересно. Всъщност не е удачно оставянето на водата да съхне върху лицето. Обикновено водата се попива. Само в някои случаи термалната вода, която човек използва за успокояване, да речем, на някои зачервявания по кожата или някакво възпаление, ако термалната вода е препоръчена по някакъв повод, тя може да се остави да изсъхва, но дори при нея препоръчваме да поседи минутка и след това да се попие остатъка, защото това може да доведе до допълнително изсъхване на кожата. Да. При различните типове кожа, чувствителна, мазна, смесена и нормална, какви трябва да бъдат продуктите, които да използваме, за да сме сигурни, че през пролетта сме се погрижили добре за кожата си? На първо място те трябва да са по-леки от зимните. Тоест, по-немазни. Не толкова мазни, да. По-леките текстури идват на дневен ред, защото естествено с увеличаването на температурата на околната среда, секрета, който нашите жлезички отделят на повърхността на кожата, става по-лесно разливащ се, по-течлив и съответно създава едно усещане за малко по-високо омазняване, което ние не усещаме, когато докоснеме кожата си, но когато нанесеме крем, той се наслагва върху този естествен филм, който кожата ни има и ние го възприемаме като значително по-мазан. И затова обикновено правиме корекция в пролетните и още повече в летните месеци на продуктите, които използваме. Обикновено в този сезон се използват леките кремове, хидратантните кремове при по-сухата кожа или пък флуидите, емулсиите, които са по-характерни пък за мазната и смесената кожа, но във всеки случай текстурата е лека, млекоподобна в по-голяма част от случаите. Но хидратиращият крем през пролета е добър общо взето за всички типове кожа, така ли да разберем? Той е задължителен за всички типове кожа. Мисля, дори младите кожи, не говоря за момичета на 15-16 години, говоря за възрастта около 20 и нагоре, се появяват първите потребности от допълнителна хидратация, тъй като кожата ни вече няма естествените механизми сама да допълва и да задържа цялото количество влага, което е необходимо, макар че нерядко, когато има някои болестни състояния, пък се налага и преди 20, но след 20 е съвсем задължително човек да нанася хидратантен продукт. Хубаво ли е да се различават дневния от нощния крем и каква трябва да е разликата, ако е необходима? Не е задължително, но когато едно лице може да понесе малко по-тежък крем през нощта, който е по-богат на активни субстанции, то тогава е времето той да бъде нанесен. Тоест малко по-плътен може да бъде крема, тъй като мазнината не е чак толкова съществен фактор в нощните часове, а пък и нощните кремове обикновено са по-богати на активни субстанции. Било то витамини, антиоксиданти или анти-ейдж продукти, както и изсветляващите продукти, които също в първите пролетни месеци особено активно започват да се използват. Така че нощния крем носи активността на козметичната грижа, за разлика от дневния, който дава предимно хидратация и слънцезащита. Нещо, което не трябва да забравяме. Доктор Денчева, крема, който е за околоочния контур, какъв трябва да бъде? Предвид, че много и ваши колеги твърдят, и в пресата съм чела, че не е никак добре за кожата около очите да се използва крема, който нанасиме на лицето. И защо е така всъщност?
Така е, защото кожата около очите е много по-различна, отколкото е кожата в цялата останала зона на лицето. Първо там масните жлези са много по-малки, много по-малко като количество. Съединителната тъкан, която е непосредствено под кожата, е много по-рехава и съответно на това много по-лесно податлива на увреди. И съответно ние трябва да използваме по-различен продукт, за да защитиме. А освен това в зоната около очите се появяват за първи път видимите бръчици и всичките тези промени, които настъпват и повишени изисквания на кожата в тази област, трябва да бъдат компенсирани с по-специфичен продукт. Обикновено в по-млада възраст или при по-чувствителни кожи се използва само хидратиращ продукт за кожата около очите, който е по-плътен, обикновено като текстура, като консистенция е по-плътен от крема, който използваме в останалата част на лицето. Обикновено има различни успокояващи съставки, било то природни или синтетични. И другото, вече когато говорим за по-възрастна кожа, тогава можем съвсем спокойно да нанасяме по-активни анти-ейдж продукти в зоната около очите, за да можем да се справим и с отпуснатостта, и с финните линейки, които се появяват в тази зона. По-големите количества сън и вода през пролета биха ли помогнали на нашата стресирана от зимата кожа? Съвсем със сигурност. Кожата се променя визуално дори само след 1-2 наспивания и консумация на достатъчно количество течности. Или с 1-2 недоспивания. Или с 1-2. Дори само едно недоспиване е абсолютно достатъчно, особено в малко по-напреднала възраст. Мисля, че с годините човек не все по-трудно компенсира липсата на сън. А това, което казахте за водата, пък също е изключително важно, защото е много важно за състоянието на кожата и за нейния вид. За съжаление, това, което битува като схващане, че приемайки достатъчно количество вода, ние ще хидратираме кожата, не е точно така. Ние не я хидратираме. Но ние създаваме един достатъчно добър баланс, водно-електролитен баланс на организма като цяло и той подпомага кожата да функционира по правилния начин. За това именно се отразява върху вида на кожата в толкова голяма степен приема на течности. В този сезон трябва да бъде около 2 литра поне дневно. Така че и то предимно, ако се набляга върху водата. Не толкова върху соковете, газираните напитки, даже те по-скоро имат неблагоприятен ефект, но най-вече върху чистата вода. Вода и може би билковите отвари. Да, и отварите. Добре, много ви благодаря, доктор Денчева, за този полезен разговор. Това беше всичко в Откровено за днес. Гледайте ни утре точно в 11. На Велики четвъртък ще си говорим за смирението. Защо трябва да загърбим злобата, зависта и гнева? Как ще повлияе на здравето ни и на емоционалното ни състояние, ако се отървем от негативните емоции и преборим страха и тревогите? Отговорите на тези въпроси само в Откровено. Вижте и гостуването ни в Дома за стари хора в квартал Дървеница по повод от кампанията на BBT "Украси дома си". В редовната ни юридическа консултация ще говорим за рентните договори. Очакваме и вашите истории на електронната ни поща откровено@bbt.tv или във Фейсбук. Останете с обедната емисия новини и Ана Моисеева. От мен приятен ден!